Малко хора знаят, че дори днес над Западна Стара планина могат да се наблюдават скални орли. Понор е планинска карстова област, в която безкрайни зелени поляни се редуват с красиви скални венци и е дом на близо 140 вида птици, между които има редки и застрашени видове. Иван Георгиев е един от малцината просветени в откриването на диви животни и птици. В дъждовната утрин той реши да ни заведе високо в планината до своето фотоукритие. Ако искате да отидете там, не го търсете като Иван. Местните хора го знаят като вълчаря. Прякора ми е вълчаря, оттам идва, защото първоначално като ловец се занимавах с вълци, ходех на лов на вълци, защото бяха много предизвикателни. Много трудно се ловуваха. По принцип всеки знае, че вълци са много интелигентни, умни, хитри животни. И тръпката беше просто голяма. След изстрел, който направих, вълка падна и се обърна към мен и ме погледна. Аз така си просто си срещнахме погледите един друг, че за момента имах чувство, че той ме попита защо. Така просто се случи. След това, вече като отидах до него и като го видях колко е красив, колко е хубав, направо ми се допака. И това вече ме преобърна и от тогава аз не съм стрелял по вълк. И на практика така стана, че от ловец станах един вид защитник на животните. Днес, когато види нещо да помръдва в храстите, бившият ловец повдига фотоапарата. Но Иван е щастлив. Красотата на дивите животни и птици привлича в планината любознателни пътешественици отблизо и далеч. И докато в страната ни туризмът насочен към наблюдение на дивата природа те първа прохожда, вълчарят е избрал да се грижи за вълците. Вълците ги подхранвам с умрели животни тук от района, които са. И орлите също, скалните орли. Също така, понеже съм ловец, нали, колегите ловци, които са, по един или друг начин така изпреха толкова набезите на браконьерство, защото знаят, че правиме снимки, снимаме и аз ги защитавам вече, така че и от тази гледна точка се поспря браконьерството на животни. Историята на вълчаря е поредния пример как българо-швейцарската програма за сътрудничество подпомага подобни начинания, които носят полза както за местните хора, така и за природата. А сега е време да попътуваме още малко на север, следвайки гънките на Балкана. Отминаваме Чипровци и спираме в село Превала. Тук работи Майя Ангелова. Ще й бъде трудно да изброи птиците и животните, които е срещала наоколо, но със сигурност може да ни разказва с часове за диви вишни, сладко от трагунки и изпитани бабини рецепти. Майя също има малък бизнес и произвежда сладка, конфитюри и сокове от горски плодове. Плодовете, които береме, са в нашия район, планински район. В Натура 2000 сме.
поради тая причина високо горе, където береме плодовете, а те всички от диви ягоди до шипки, като минеш през боровинки, капини и малини, всичките ни плодове са високо в планината, чисте района, нямаме никакви предприятия високо горе, нямаме и шосета, в които да замърсяват автомобили и всякакви други превозни средства. Смело може да твърдиме, че сме с екологично чист продукт на края. Бихме добавили и безкрайно вкусен. Сладката и конфитюрите си Майя приготвя с много старание, спазвайки проверени от времето рецепти. Рецептите са по-скоро домашни рецепти на моята баба. Много добре ни гледаше с домашни сладка и домашни лютеници и с домашната кухня, която тя ни правеше. И така си бях свикнала и аз. И за вкъщи, за моите деца и за моето семейство. И аз си правих по-големи количества и вече от тук дойде идеята да направя нещо. С времето, в което правя сладка, усетих, че хората не искат да е с много захар, искат да, да са по-цели плодовете, нали, да не са мармеладени, да не са желета. И това им харесва, че е по-здравословно от тая гледна точка. Майя осъзнава, че именно в крехкия баланс се крие нейната успешна рецепта за печеливш бизнес чрез запазена природа и гарантира, че използва ресурсите на мястото разумно. Брането на горските плодове е контролирано и в умерени количества, така че да не се стига до унищожаване на растенията и да остава достатъчно храна за дивите обитатели на гората. Мисля, че много или малко помагаме за опазването им от тази точка, че наистина след като ги береме и съответно ги много или малко се облагородяват по този начин и не се загубват като сортове. Значи първата година, втората, третата година почти никой не знаеше, че в планината имаше диви ягоди. И да ви кажа, не е специално заради нашето бране, но от тогава започнаха и други хора да берат специално дивите ягоди. И страшно много има в момента тази година. Може би много хора се изкараха с това прехраната през първия месец от летния сезон. Пренасяме се в подножието на природен парк Българка в сърцето на Трявна. В България не са останали много места, запазили автентичния дух на отминали времена. За щастие, Трявна е едно от тях. Райна Ганчева е от онзи тип хора, които са на изчезване. В стремежа си да запази традициите, тя се е посветила на стар занаят. Добре дошли в уютното и тюкянче, където майсторката на народни носии ни връща в приказната атмосфера на Възраждането. В правенето на народните носии връзката с природата е огромна. Бих казала, всичко, което се съдържа в носията като изделие, е свързано с природата. Като се започне от материалите, с които се правят, са вълна, лен, коноп, памук. Всичко това произлиза от природата, от животните, от растенията. Самите орнаменти, които българката е втакавала, които е изобразявала с везане или с други техники, също са едно олицетворение на природата. Според майсторката на народни носии, всички сме длъжници на природата. Това мотивира Райна да плаща за екосистемни услуги, т.е. да отделя средства за опазване на околната среда. Логиката в плащанията за екосистемни услуги е проста. Природата ни дарява с множество блага, като чист въздух и бистра вода, а ние се отплащаме, като инвестираме в опазването им за поколенията. Насоката, в която аз участвам, е за опазване, съхраняване и поддържане на количеството и качеството на водите.
Водите са много важни за, както за човешкия живот, така и за равновесието в самата природа. И са неотменно свързани с горите. Като напоследък всички наблюдаваме една безразборна сеч на горите, което води до съответните катаклизми. Виждате свлачищата, които станаха в последните години. Това също нарушава равновесието в популацията на животните. Ако ние не се погрижиме за природата, няма как да се погрижиме за самите себе си. Така че аз реших да дам своя принос, като участвам в тази схема. Там давам своя доброволен принос, финансово плащане в банкова сметка, като тези пари отиват за залесяване на нови природни обекти. Така изпитвам едно удовлетворение да дам своя принос, колкото и нищожен да е, като прашинка от Вселената, но да кажа, че аз съм допринесла с нещо за това земята да бъде, да съществува.